Айде, готово. Кой беше този Лазар Донков? Давай, давай. Ма не искам да плачеш, снимам те. Няма да ли Пусни го, пусни го да ходи. Няма да ли Пусни го. Дядото, виж, дядото, баткото, виж как свири. Какво е това? Флейта. И аз посвири малко. Браво! И ти ли имаш? Я посвири и теб да те заснем. Оле, оле! Браво на вас! Вие сте родени музиканти. Браво, браво! Браво, браво! Малко ли? Тати. Батко си. Зака, че взем го, че тук няма много слънце. Там е слънце, ама тук е студено и дърпа камъка. Какво е това? Воденичен камък. Сега и мен ще ме хванеш. Ето го най-малкият гост. Захарче, ела, че ми остава 23 секунди, дай да го взема и аз. Ела вънко обаче да ми хвана. Давай, излизайте. Ти колко си го направил от 23 секунди? Е, така ме хвани далеч. Да, фаст. Айде, ходкайте. Виж, мама точно. Си виждам нататък. Ето ра. Виж какви са тарите. Аз не мога да след тебе. Чакай малко. Направих само 2 секунди. Ето. Хващаш ли ми нас? Да. Айде дай, че сега ще спуща 4 минути. Хващай малкия хващай. Хващай него. Идвай. Стоп. Опа. Айде.